В гората Димитър Спасов. Вятър го листи в гората пилей. Косето, босето, вече не пей. Спойните птички отлитна на юг. Есене вече пристигнала тук. Стихна шубракът, самотен и глух. Зайко на припека кърпи кожух. Меца се хърка под стария пън. Сладък за нея е дългият сън. Нека да вее и дъжд да вали, нека се стелят в гората мъгли. Зайко си има пак топъл кожух, меца ще спи под юруганче от пух.